доволен, уверен. В какво настроение те посрещаме? Ами в добро настроение. Въпросът е да победиме. Крайната цел е най-важна. Вълнение има ли? Ами да ви кажа, вълнение за световната титла, когато играх, нямаше кой знае какво. Но аз съм си такъв. Смяташ ли, че Кевин Джонсън може да те затрудни повече от самия от Питъра с петък? А, определено е по... Сега, кой е по-боксер, нали, не мога да кажа. И двамата бяха са добри, но Кевин Джонсън според мен е по-добре подготвен. Напрежението по-голямо ли е в сравнение с предния матч в София? Не, същото, по същия начин. Горе-долу почти няма напрежение. Букмекерите те фаворизират, това по някакъв начин влияе ли ти? Ами, не, аз дори не го гледам това нещо. Не ми влияе. Неговата игра, какво може да очакваш? Къде може да ти изненада изобщо? И може ли да ти изненада? Бокс е, разбира се, че може, и затова ще гледаме, както треньора каза, първите рундове малко по-предпазливо. Той каза, че си добре подготвен, това е задължителната реплика или наистина си добре подготвен? Да, смятам, че съм добре подготвен. Сам не е световен, не играме световно, не. Смятам, че необходимото, каквото трябва го направихме, 2-3 месеца се подготвим, така че смятам, че съм добре подготвен. Приготвил ли си киселото мляко да го изпращаш? Моля? Приготвил ли си киселото мляко да го изпращаш? Ами кисело мляко тук Бог дал колкото искаш, така че ще му дадеме. И с камион може да му дадеме да си вземе. Последният ти мач в София ли е това? Ами, надявам се да не е. Знаете, че за мен аз винаги съм се радвал, най-хубавото нещо е да игра в България, така че за мен това е най-голямото. Публиката е уникална, залата винаги е супер емоционална, публиката, залата е пълна, така че... Благодаря. Мерси за Лондон утре. Моля? За Лондон не утре, ми в следващия ден. Нека да мине матч. Концентрирал съм се върху противника и върху този матч, защото това е много важно. Да не слагаме яденето преди тигана.